Да привлечеш вниманието е лесно. Скролваш, нещо ти хваща окото и след минути си забравил. Истината е, че вниманието не означава абсолютно нищо, ако не води до доверие, до разбиране и до призив за действие. В това видео ще разкрием нашата методика на работа, която ще остане валидна не само днес, а и след 2 години. Защото е базова, фундаментална и защото именно върху нея стъпва всичко, което правим ние в Vision Studios. Аз съм Венелин Юрданов. А аз съм Стефан Стефанов, основателите на Vision Studios. Създадохме Vision Studios не просто за да развиваме добре изглеждащо съдържание, а да привличаме точните хора към точната оферта по правилния начин. Основата, от която тръгваме, е създаването на кампанията, като започваме от ядрото. Ядрото е онази цялостна идея, около която се изгражда цялостното послание. Това е стратегическата концепция, голямата идея, която придава смисъл на всеки кадър, всеки скрипт и всяко обработено видео. Ако тя не е ясно дефинирана, съдържанието може да изглежда добре, но няма да постигне реален резултат. След като формулираме тази идея, създаваме структурата на самата кампания. Всяко видео има конкретна функция. Едно привлича вниманието, друго ангажира, а трето привлича към определено действие. Третираме видеята като ходове в добре помислена стратегия. Както в шахмата, дори най-малката фигура има значение, когато е поставена на правилното място в точния момент. Всеки ход е стъпка към крайната цел, а това е ясно дефиниран резултат за бранда. Всяко видео и всяка идея, която реализираме, не са просто съдържание. Не са импулсивни творчески хрумки, не са празни ходове. Те са добре премерени решения, базирани на данни, наблюдения и реална пазарна логика. Но истината е, че стратегията сама по себе си не е достатъчна. Ние вярваме, че качеството носи тежест и в свят, претъпкан с посредствено съдържание, високата продукционна стойност не е лукс. Това е конкурентно предимство. Затова влагаме внимание в детайла. От изграждане на креативната концепция до избора на ракурс, светлина и монтаж. Работим с професионална техника, но още по-важно, с отношение към всеки проект, така сякаш го създаваме за себе си. Това не е просто контент. Това е изграждане на доверие чрез прецизна визия, ясна логика и емоционално въздействие.